Честита новата 2013 година, юбилейна за Великотърновския университет. Предстоят още събития. Най-близкото това е на 20 януари се чества деня на Свети Евтимий Патриарх Търновски, но тъй като това е неделя, самото честване в не все още построения храм ще бъде на 21 понеделник от 11 часа. Следващите събития са на 4 март. Ще има една пресконференция за кандидат-студентската кампания в началото на приема. Ден на отворените врати на 23 март и така нататък, като през май месец, на 10 май, ще бъде открита Международна университетска научна конференция с секции в отделните факултети. Това от 11 часа. Също на 10 май след обед от 16 часа ще бъде открита кръгла маса с участие на ректори и представители на университети, партньори от чужбина, висшето образование Един свят без граница. На самия 11 май, патронния празник на университета, основният ден на тържествата. Тогава ще има тържествено събрание от 11 часа. Значи, това е този юбилеен календар, който включва някои неща за университета в началото и тъй като годината има 52 седмици,